вкарвай, го вкарвай. Ама видео ли? Видео е. Издържа се едно абсолютно сяко. И сега как ще го свалиш? Тесно. Вземи го със и това с... Ей, това го не може, той не... Той всичко, което дойде пред него е все едно го напада, разбираш. Ами да, да е така. А той така, в смисъл, така, тя, ръката ми в момента му е земя, в смисъл, той няма да я нападне. Обаче всичко, което е друго, ще нападне. Сеща ли се? Той, в смисъл, той има чувство, че е на земята, той няма да слезе доброволно върху нещо. Просто трябва да е така, както сега от ниско, може да слезне на това. Сеща ли се? И какво ще го вкараш? Ще дигна и това и ще го си, и лекичко ще го изсипа долу. То нищо няма да стане, като падне на субстрата. Не знам, но кошка е в потрес от твоето действие. Аз мога ли да си отида? Ми, да не ти скочиш сам. Не, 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 страх от това нещо, не искам съм справя, честно. Добре, да, айде, да го спри видеото там, да не е такова. Да не те записва как да, да е записва как ме охапва, да. Не, не, ще си го става, като ляка Лидъл Гърл. Ето, по някакъв време ще иска да слезе.